Горе, да, то горе. Добре, скача. И е голямо и като направи дълъг скока може да го коригираш. Може и два пъти по-голям скок да правиш. Това е жило му е скокан такъв. Разходи може да направим колко. Какъв ъгъла? Не, баш и така. Да му е за хубаво. Пак като да слизаш човек, направо е там може. В следващата клъпна може да слизаш. Уоу. Уоу, уоу, уоу. Това е голямо. Знаеш какво искам да пробваме? Слипи. Да закараме дали? Да им дики като дали ще стара. Ще да пробвам слипи. Слип ли? Такъв слип ли? Горе-долу. Трябва да е по-нависоко Аз модел. го пробвам дали ще стигнем. Ще стигнем условно. Но не знам къде ще приземи. Да, ще пробвам. А по-нагаз ще направи във въздуха. Снимаш? Не направи. Много малко за си, трябваше повече от това. Да, ще да има място да се завърти. Да, Нещо различно. ей, пара. Тук е. Кай да га извънш от нищо да дойде. Чай. Тя лента. Това беше добре, да? Ай, моля, много интересни са. Там ще е бог. Да? Да, бе. Fuck the shit, fuck. Fuck. Я готовен. Тръгни, не? Да не си бозо. Да. Ще ударя. Имаш ли? Не само да го изключа. Да. А от тук ще се засилваме. Ана. Добре. Край от обратно ще става, но много е разграно, бе. Дай пак на слънце. Не. Ще знам. Не там като съм го обрано. Тогава беше по-яко. Дай на оня да отим. Оня е по-остър тук. Там, това е много висок, той. Стеснете тук. Оха. Не е разно. Да. А? Това е другия год. Дай, зацели го направо там. Що да? Дай го по пистата, ние откъж гледаме. Дай сам направо, ще минеш. В другата страна ще мога да се виждам. Слезем тук.
не е зле, бе. Това страна била. Чакай да върву. Дай. Сега трябва да подеш. Нещо била трака. Ооо, не, ката. Трябва да ходим. Била, чекай да си гърши. Брамбара се обърна. Аван. Evo tko se radi. Evo tko je dobro. Kačta. Imam ovo ne radi i skače. Ja, evo tko je ja. Kačta i... Дай му направим мусулното. Това е гадно, защото поглед това не е равно. Ама така е много яко. Това ти е кросен мотор, къде се минава. Това първото беше ротното. Арчко. Се взема моят джип, ще го закара по цялата писта, брат. Трябва там горе. Качи ме. И там дошло у нещо така глава. Много далеч. Да. Качи ме горе по-малко. Не се стане. Това беше добре. Даже го направиш. Ама... Само една тази страна ги изкарва. Че е много тяга. Е надолу ли? Да. Че аз замина. Аз замина точно. Кало толкова кек. Няма по-малко това и пиша без дете. Добре. Айде, но. Най! Тя се засила яко това. Идвам. Се е бал фара. Давай. Само основата му се оправя. Ето има и там махане. Да. Направи си. Това съм направо ли се го като Смисъл? Направото ли? Да. То в тези пясъци, човек. Не, виж да бе. Дай бе го бе. Ма то супер неравно, пък и те гумите ще вълзанят много. Тама не. Дай го бе. По-леко. Човек в... Ма то има и виражи тук, някъде да го нагласиш тук. Камон беше, човек. Къде аз се го върна? Това е хубавото ще. Хайде! Виж къде съм, дали ма нацелиш? Где го фърлят тук на тия такова? Това е под закона, брат, какво направи? Не, стол направо изстрела е.
Значи се получи бая голям. Тук може както добре ми се води. Да. Ами ей тук на тия коловози като пада е гадно, ама. Горе-долу меко пада. Ще там го призмее добре. Добре, какво да направим? Трябва да се дам гаси. Добре, Кода, не ти слиш ли, давай. Да.